Ако не сте внимавали, снимаш ли вече? Да. Ако не сте внимавали на първото видео, демонстрация номер 2. Отново да подчертая, че това не е препоръчително да го правите сами вкъщи, без да съм ви обяснил как става. Готино е, нали? Това, че той охка, не значи, че му е зле. Жестоко. Леле. Оле, много е добро. Може ли тук само? Е това. Тук вече трябва в легнала